Известни војни 2 на 2. Време е за един епичен сблъсък. Иван за известните и Цецо за војните. 3, 2, 1. И пускат се и двамата. Цецо вече има своя шанс за реванш. Обаче Иван е толкова бърз, като торнадо върви през това трасе. Да видим сега, Цецо се бави малко и то успява да им дали ще се обърне, дали ще успее да напълни кофите си. Но Иван вече може би ще тръгне. Точно така. Иван тръгва към първото препятствие. Ще стъпи върху градата. Цецо все още се бави, но Иван не можа да се качи върху градата. Цецо веднага е след него и му диша зад врата, обаче Иван е доста по-бърз за сега. Първият достига до вратичката, след това вече ще се качи върху голямата града, най-дългата града, но Цецо е след него. Иван минава доста сигурно, Цецо също така за сега, но Иван ще е първи на позицията. Но да видим колко вода е запазил кофите си. Цецо също така след малко ще пристигне и той ще може да ги свали и да видим дали някой тя ще трябва да се върне обратно. Иван почва с първата си кофа. Има доста вода, между другото. Цецо, да видим него и той също така. А, Иван не успя, трябва да се върне. Да видим Цецо дали ще успее да изкара топчето веднага от първия опит. Успява да го направи и Цецо стига на позицията, обаче Иван трябва да се върне. Почва да стреля Цецо. Почва да ги събаря, обаче не успява втори опит. Трети опит, пак нищо. Пак нищо. Все още всичките купчета са на позицията. Иван се връща с спринт. Само една кофа. Носи само една кофа, защото тя ще му стигне със сигурност. Обаче Цецо не успява нещо да се справи с това. Обаче се бори. Успя все пак да се бори три купчета. Иван тича. Иван тича със спринт. Ще успее да изкара топче, обаче Цецо има доста голяма преднина. Но не успява все още да се бори топчетата. Цецо, вече са 4 за Иван. 5 за Иван, обаче една за Цецо. Имаме фото финиш тук. Вижте какво се случва. Цецо стреля, ще успее ли? Не успя. Иван също така. Напрежението е доста по-голямо, което си. Много близо един до друг. Да видим сега Цецо кой ще... Ища! Точка за войните! Цецо си върна за вчерашната загуба, когато тяхното племе загуби провизиите и материалите. Но сега му го върна на Иван. Техният резултат е вече 1-1. А резултатът е 3-2 за войните. Браво! За малко! Лакнете малко! Аз обясняйте, бе! Къде беше същото, бе? Какво ми викаш? Нищо конкретно! Я не го предизвиквай! Не го предизвиквай! Ще разбереш и покажа на игрите! Ма не се обажда, на всяка мача си ми родия! На всяка мача ми родия! На село! На всяка мача ми родия!